Здравейте, аз съм доктор Попов. Коя четка е по-добра? Електрическата или ръчната? От вас зависи. Как я използвате? Електрическата четка може да спести голяма част от работата при почистване на зъбите ви, но и вие имате определени задачи. С нея не е необходимо да правите тези изчеткващи движения и да чистите по този начин, както с ръчната. Четката сама завърта косъмчетата и вие трябва просто да я поставите около всяко зъбче с определен натиск за подходящото време. Как става това? Слагате малко паста върху четката, разнасяте пастата върху зъбите и след това включвате четката. Поставяте главата на четката така, че да обгърне като чашка всяко зъбче. Натискате толкова, че косъмчетата да навлезнат между зъбите и в венеца, но без да се смачкват и без да травмират тъканите. Някои четки имат сензор, който регулира този натиск. Аз смятам, че този сензор трябва да сте вие. Колко трябва да задържите четката на едно място? Както с ръчната, така и с електрическата четка може да се травмират и венците и да се претърка част от емайла на зъбите. Затова не бива да се увличате много в чистенето, особено с електрическа четка, а и когато е комбинирана с абразивна паста. Трябва да задържате на всяка повърхност около 1-2 секунди и след това премествате на другата. С електрическа четка зъбите се чистят един по един. Така прехвърляте на всеки следващ зъб. След това минавате по другите повърхности на зъбите и почиствате от всякъде. Електрическата четка е удобна и когато трябва да изчистите зъбите на някое дете. Тогава обикновено разполагаме с ограничено време, а с тази четка се чисти по-бързо. Освен всичко друго, може и да е по-забавно. Така че трябва да използвате всички възможности да направите обучението на децата ви игра. И не забравяйте конецът за зъби. За него все още няма електрическа версия. Той е единственото нещо, което може да влезне в точките, където зъбите се опират.